Така, продължаваме да се занимаваме с тази А-класа. Трябва да сменим лагера, който е тук. Сега ще пробваме да свалим компресора без да източваме фреона. Това е единия маркуч, този е другия. Ето го. Като цяло, по принцип, би трябвало да можем да развием предната част и без да го сваляме, но тази шайба, където върви ремъка по нея, ще трябва да я дръпнем с скоба, а няма пространство, затова ще помъчим да свалим компресора, така да го килнем надолу, за да може тук да имаме достъп да извадим шайбата. Така, това, което правим, една опорна точка тук, може да свалим цялата планка да не ни пречи и два болта. Тук има едно кабелче, което ще махнем, за да не го скъсаме. И така, ще го наклоним насам. Надявам се маркучите да са достатъчно дълги, за да можем да направим всичко без да източваме фреона и да сваляме всичко навън. Така, развихме. Сега да си поправя. Тук има още един болт. Реално 3 болта държат компресора. Доста прилично така си накланя. Сега с пистолета ще бутнем този, този болт. Да развием, да махнем тази част и ще видим какво ще правим после с шайбата. Тук вътре има една загирка, която трябва да махнем, но ето и шума. Определено трябва да се свали, да се смени лагера вътре. При закачане на ремъка, колкото по-голям товар има тук, повече започва да се чува. Така че сега ще махнем загирката и ще бутнем с една скоба да извадим тази шайба от уста. Така, излезе шайбата. Ето я, даже тук падат някакви парчета отзад. Това мисля, че тук е пластмаската, която е предпазвала лагера. Тя се е стопила. Да, ето тази, която е синкала тук. И така, определено този лагер трябва да се смени. При нормално въртене така без напън се чува, като опъне ремъка да създаде напрежение ептен. Така че сменяме лагера, трябва да го избием. Нататък трябва да се избива навътре и се набива новия.